Празничен великденски концерт очакват жителите и гостите на Белица. Всички любители на песента и танца са добре дошли на връх Великден, неделя, 20 април, в центъра на града. Музикалната фиеста ще започне в 11 часа. Участват фолклорен ансамбъл Белица и любимеца на българската публика, изпълнителят на популярни пирински песни Никола Тодоров. Та се качи старале мале на враното конче, па си пойдуш старале мале по друзите села. Грабвайте отпуските си и празничното си настроение и право в Белица на Мегдана. Великденският концерт е подарък за всички нас от кмета на Белица Радослав Ревански. С медийната подкрепа на телевизия Родина.